ver, ahí más que más. Пред камерата. Кой номер? Не ви чувам! Ти как викаш от света му? Пиши се, моля ти. Нищо. Сега който иска индивидуални. Дайте каква красота. И нагоре са още има. А? Много тежко, да? Е. Като ти я качиш пътеката, тичаш рафта. Така че, докато другите се потапят от омраза, абсолютно нищо не чуваме. Представете ли си какво ще да е, ако нашите приятели от съседна Гърция завчера получиха близо 60 милиарда лева, 30 милиарда евро. Да. А България да не е получила. Нула. Ако управлявахме ние на него ден, както винаги, когато Сула фон дер Лайен, Шарл Мишел, оставаха Гърция, оставаха България. Или първо щяха да дадат на гърците, или първо на българите. Ние представихме план за възстановяване. От злобата и мината те го замразиха. Виждате, че нямат. И докато нашите съседи ползват милиарди евро без възмездна помощ, България още не си е подала плана. Това е България на Радев. На едноличната диктатура. И не случайно журналистите ни питаха преди изборите, ако си спомнят. Страх ли ви от служебно правителство? Откъде може да им дойде на акъла на журналистите такъв въпрос? Значи те са знаели или са предчувствали, че единствената опозиция всъщност на това правителство е ГЕРБ. Единствената. Но това е жесток повторен шамар. Първия шамар за ваксините. И виждате, Русия мерките се натягат много. Помните, нас ни караха да купуваме руска ваксина. Нали помните? Да, да. 17-18 хиляди са хората в Русия днес. И затягат мерките. Дигнаха се в Великобритания. Около 10 хиляди. Новите щамове идват. Ние имаме 2 милиона и 700 хиляди ваксини подсигурени от нас. И то от цялата палитра. Janssen, Johnson, Pfizer, Astra. Кой каквото иска. Модерна. Те и това унищожиха. И когато виждате другите държави, вече имат планове за възстановяване, ползват парите, за да си поддържат народите, те са се съсредоточили само в злоба, ярост и нарушаване на законите. Така е. Така че, много разчитам на вас, младите хора, на тези, които искат да си градат държавата, защото това е голям провал. Голям провал. И те и в други неща се провалят. Европа дава безвъзмездно милиарди. Те излизат и казват на докторите, медицинските сестри, на санитарите, нямаме пари. И няма, защото се на кадърния си направите плановете. Нашия план го предоставихме в парламента. Помните преди няколко месеца. Хубав лош, сега щеше да има, както за Гърция, пари. Щяха да се къпат пари. А нямаше да обясняват на бизнеса, вече няма кредити. Нали? Няма грантове, ще има кредити. Няма за медицински сестри, имало до края на май. И как няма да има? Те се съсредоточиха в най-лесната кража. НАП и МИТИ. И там е тотални им провал. Там контрабандистите вършеят в момента и вижте им назначение. Това направи Радев за един месец. Без план, без вакцинация. Само за един месец.
И като го питат журналистите въпрос, той вика, нападат семейство на. Кой напада? Те ни нападат нас непрекъснато. Цялата държава. Кой напада? Че го питали, що като си дават подарък? Окей, аз разбирам, дават си подарък, прегръща се, целува се, благодари. То си пишат листи. Кво слага в джоба? Кой е писал? Благодаря ти. Те нас на идиоти не ни правят. Пише му благодаря. Оня го прибира в джоба. Хо-хо. Телефоните махат. Телефона и махат телефоните, но стай. Ако приемаме, аз съм доверчив човек. Че са искрени. Дават си подаръци, поздравяват се. Аз не знаех, че преди днес се занимава с трансплантации. Явно това е било нещо, което не сме знаели. Защото му благодаря за трансплантация. Как секретар и президент урежда трансплантация. Но това разследващите медии не ги интересува. Що си пишат благодарността на лист? За да не забрави. Слага го в джобчето. И от време изнесе, че аз съм благодарен. Да, на тая дата е благодарен. Така че, а това където инспирира в момента от 2009 година, това е просто истинска наглост. Първо има закон, избирателен. Второ, аз искам да отида, въпреки че като кандидат, депутат, съгласно закона, има още две седмици, могат да ме викнат на 12-ти, ако искам. Но министъра ми обявява, че ме призовава. Представяте ли? Аз ще отида да питам какво има от 2009 година. Той днеска каза, че не било призоваване, било поканване. А. Идеално. Ами едно време, когато партията на Бойко Рашков управляваше, казаха, влизаш в милицията и колите бяха жълто и синьо, ако си ги спомняте. И казваха, защото влизаш жълт и влизаш син. Тази покана е да сплашат всичките вас. А като ви гледам, не ви е страх, май? Не. Ей, това малкото, и то ли е? И то ли е заплаха? Не, не, това е бъдеще. Така че, ей така ви искам. Стайка, събота, неделя, младежите, браво на Йоана, на местната организация на Своге. Може по-лек маршрут да изберете. Да. Е, не, не, ама. Па кога ще ехте да дойдете да видите тази красота? Така че аз мислех, че те ще се поинтересуват и викат Спецов да го разпитат къде е човека, на който продаде фирмата. Издирваме го, издирва го цялата държава. Жив ли е или го убиха? Ако е скрит, къде са го скрили? Що го крият? Нали, разбирате ли цялата нагло? Те са пуснали на Делян Добрев, на цялата ни парламентарна група данъчни проверки. А най-големия крадливец не го питат къде скри. Уби, те са опасни хора. Що този човек не се показва? Що не им е интересно на медиите да отидат да му видиме снимка, да как изглежда? За 6 присъди. Да го питат Спецов, как намерихте този човек? Там у гората, у сумата. От Драгоман. Как го намери там от тази? Ние не мога да намерим. Със лежда го търсим. Това не има интерес. От 2009 година. И тук какво правил Миро Найдено? Но да ме, нали, отцапат и ме. И тук гледай какви компромати. Ще дадеме човека си жив здрав. И жена, и деца, всички си живи и здрави. Но всичко това е по новините. Излиза Бойко да избира и извика на разпи, да бъде. Е, това е внушение. За да ви подплашат, всичко, което говореше Радев преди няколко месеца, сега го правят те. Аз се чудех, откъде им идва на скъла да говорят за диктатори, откъде им идва на скъла за юмруси, за мутри, ли те ги видяхте мутрите къде са? Нали? Те ги назначиха навсякъде. Но днеска е така хубав ден. Искам да се натовариме максимум. Некъде повече. И ви желая да сте живи и здрави. Е, това е борбата с демографията.
младежите от преди няколко години, а това искам да се вижда масово. Само така се бори демографията. Аз имам три. Имаш три? Нашият воден в казармата, като ни преше така пред баира, сваляше само шапката, той много беше лейтан Колев, атлет. И баира е такъв, идите само напред пехотинци, напред диви кози. И оттам, само баира, Плевенска. И сега, като минавам покрай Плевен на Бала Баир, колата почва да се дави. Тя чака, се сеща за баира. Добре, милички, няма от кого се срамуваме. Направихме така, че цяла Европа до един, всички лидери са били по няколко пъти в България. Аз съм единственият българин, два пъти бил на камина за Белия дом. И при президент демократ, и при президент републикан. От Берлин до Кремъл, от Лондон до Париж. В един ден не приемаха президента на Франция и премиери сутринта, а следобед канцлера на Германия и президента на Германия. Как се прави това протокол, знаете? Ако не те знаят на малко име и ако не си направил много. Виждате, другите партии само мълчат. Това е това много як. Наш ли си? Да. Наше. С него бяхме пред къщата. Ти имаш много така зловеш вид. Мая като се накарат пак да идват на къщата, заповядай. Ако стоиш едно расо, но той не е толкова поп, едно расо рашка в интереса по-друга. Ще се забавляваме много. Добре. Починахте, продължаваме по ето бъйър. Айде, спешно, да. Айде.